Много интересен разговор ни очаква. Ние даже леко го започнахме с моята гостенка. Татяна Гюмишева, уважаеми зрители, е при мен на гости. Истината е там, че първо родителите трябва да ни научат правилно да задаваме въпросите си. Да. Не кое е лекарство, кой медикамент е най-добър за дадена болка, а как да не достигаме до тази болка. Да. В България е много слабо развита превенцията за здравето. И аз реших да не се оплаквам на той и на оня, какво държавата не е свършила. Затова реших да предавам своите знания, своята статистика и своите изводи, не само от практичен път, но и от личен път от моите деца. Какво могат родителите да направят за своите деца и какви навици да им създадат така, че те да не стават финансови спонсори на аптечните вериги, да не стоят, да не губят време пред кабинетите на лекарите. Със спорен резултат плюс това. Нали, ти даваш време, даваш средства и накрая нищо. Айде, втори опит, трети опит. Скъпи родители, няма как ортопеда да реши проблемите, които вие сте създали, без да искате на децата си. И без да знаете дори. Да, те не го правят съзнателно. Так. Идва клиент при мен, който ми казва, аз не мога да си намеря удобни обувки, всичко ми стиска, всичко ми убива, правя ми мазоли и така нататък. Проверявам абсолютно всичко и казвам, тази обувка ти е малка. Не ми е малка, тя ми е точно по крака. Той не си знае номера на обувката. Не, родителя дава първите усещания на детето за как да усеща обувката, как да усеща чорапа. Ако чорапът ти е твърде стегнат, пръстите се прибират и започват първите деформации. Но ти това не го знаеш. И ти си колко? 4-5 годишно хлапе? Когато пораснеш, търсиш това усещане, което родителите са ти дали. И така във времето стават още по-зле стъпалата, а стъпалата са ти основата на целия скелет.